Добър ден! Здравейте! Как сте днес? Чудесно! Днес и следващите две видеа, които ще запиша, са посветени на погледа върху тестовете, давани на НВО 7 клас, от един по-друг ъгъл. За много от вас теста е някакво количество задачи, които се дават. Тези задачи са едни с по-голяма трудност, едни по-лесни, с по-малко точки, с повече точки. Първите 20 са еди какви си, след това има с повече думи. Аз ви предлагам да се замислите над следното. Дали пък тестовете, давани за 7 клас, национално външно оценяване, нямат една много силна логическа подредба? Аз твърдя, с моя скромен опит, че те са изключително добре подредени и всеки тест, даван с минала, по-минала, по-минала година, си приличат. Приличат си по вида задачи. Много от вас, когато някой ви попита как е днес по математика, какво стана, не можах да реша задачата, каква беше, не знам някаква задача. Отново пропуск, да уточним. Задачите по математика не са просто някаква задача. Те са строго определен вид. Задача за пресмятане, задача за опростяване, задача за разлагане, задача за числена стойност, задача за триъгълник, задача за ъгли, задача за трапец. Тоест, когато подходите към определено вид задачи, първата работа е да идентифицирате тези задачи, какъв вид са, да възстановите знанията си, т.е. този вид задачи как се решават и след това да пристъпите към 2-3 минути решаване на една задача. Защо казвам 2-3 минути? Защото задачите на теста предполагат около 2-3 минути решаване. Тъй като в началото има раздаване на копията от задачите, които са изтеглени като вариант. Има едно вълнение. След това имате определен интервал от време, имате една пауза и вашето време трябва да бъде разпределено точно 2-3 минути на задача, за да имате после спокойствието да ги погледнете от начало. Сега, започвам с теста, който е даван миналата година. Свали го от сайта на МОН. Той ще излезе и на екрана. И ще ви предложа моето виждане как трябва да се подходи при решаването на определен тест. Разбира се, за напред живота ще решавате много тестове, така че ако сега го изградите този подход, ще ви бъде, гарантирам ви, много лесно. Отварям теста. Вариант 2 се е паднал миналата година, на 20 юни 25 година. Така започвам първа задача. Поглеждаме. Не ме вълнуват цифрите. Вълнуваме какъв вид е задачата. Задачата е за пресмятане. Само числа вие трябва да пресметнете. Тоест, вие възстановявате в вашата мисъл това, което сте научили. Как се пресмята, така. Нали, обикновен на дроб имате минус, имате в скоби минус и така нататък. Разбира се, тези детайли, след като изредя няколко теста, ще започна вече типовете задачи да акцентирам на възловите моменти. Защо? Защото много мои колеги решават. И те доста успешно ви учат на това. Аз си предлагам друг поглед на нещата. Така че да има човек успеваемост. Така, първа задача, ясно. Така, втора задача поглеждам. Стойността на израза хикс на трета, скоби хикс на трета, хикс на втора знаменател, минус 6. Така, какво е това? Това е израз, умножение и деление, компактен израз. Тук също отново детайл. Много е важно, когато видите компактен израз с умножение и деление, много често нещата се случват бързо, защото умножението и делението предполага много бързи математични операции. Така, отново задача за пресмятане с... как ще разберете, че е за пресмятане? Ми питат ви стойността на израза. Щом ви питат каква е стойността, колко е това, това означава да го пресметнете. Разбира се, логично, тук имате някакво число. Така естествено, опростява се, замества се, но пак повтарям, това ще бъде предмет на по-нататъчни видеа, в които ще акцентирам на възловите моменти.
Трета задача. Израза 49 минус хикс на втора е тъждествено равен. Тук има много важно нещо. Човек се пита, това е какъв вид задача е? Задача за пресмятане? Не ни пита стойността. Задача за опростяване? Не ни казват опростете израза. Задача за разлагане? Не ни казват разложете израза. И ето тук е ключовото. В училище ви казват разложете израза, опростете, заместете. Тук никой няма да ви даде директното запитване. Питат ви този израз. Вие трябва да погледнете и си кажете да, от мен какво се иска? Този израз е един двучлен. Отговорите са само скоба по скоба. Кога един двучлен, тричлен, многочлен става скоба по скоба? С какво действие? Разлагане. Тоест тук иновативно, подсъзнателно трябва да се сетите, че тук имаме разлагане, задача за разлагане. Продължавам. Отново така наречените лесни задачи с малко точки. Четвърта задача. Гледате, поглеждате и казвате, аха, това е какво? Има равно, има израз в ляво, има число или израз в дясно. На равенството. Кои са тези видове задачи? Ами това са уравнения. В самото условие е казано уравнение. Това уравнение, виждате модул, модулни скоби. Аха, това е модулно уравнение. Възстановявате в мисълта си алгоритъма за решаване на модулно уравнение. И така, 2-3 минути. Пета задача. Отново от типа лесни, бързи задачи. Най-голямото цяло число, което е решение на неравенството. Гледате, това е неравенство. И дори да не прочетете неравенството, вие виждате, че има знака за лява част, по-голяма от дясна част, ляв израз, десен израз, по-голямо. Това е неравенство. Възстановявате в мисълта си спомен как се решава едно неравенство, първо, второ, трето. И нещата стават по-простички. Така, шеста. Множителя така, който не участва в представянето така. Какво имаме тук? Имаме ли равенство ляв израз, десен израз равно? Не. Имаме ли неравенство ляв израз, по-голям, по-малък, равен на десен израз? Не. Тук имаме какво? Многочлен или синонима му израз. Какво казват? Множителя, който не участва. Разбира се, тук може да предизвика вече известен смут във вас. Си казвате, леле, какъв множител, какво се случва, тук не знам какво да го правя. Щом е множител, това означава, че този израз или многочлен, 4 едночлена има, трябва да се разложи. Защо? Защото разлагането е представяне на израз с плюс и минус, като израз свързан само с множители. Скоба по скоба, скоба по число, т.е. свързани с действието умножение. Седма задача, вече дигаме малко нивото. Седма задача за вероятност. Така, има 4 възможни, така. Дори да не се сетите, че става дума за вероятност, в последния абзац има вероятността той да е избрал правилния отговор, така трябва да се сетите. Обикновено вероятност слабо се изучава до 7 клас. Акцента при вероятност, комбинации, пермутации и вариации са в по-горните курсове. Така че, извинявайте за лапсуса, така че тук отново трябва да сетите формулката за вероятност. Вдига се леко, виждате как се вдига трудността. В началото имаме 2 задачи за пресмятане. След това имаме 2-3 задачи за разлагане. За разлагане. Имаме уравнение, имаме неравенство. Ето, виждате как. Когато знаеш какво те очаква, е много по-лесно, отколкото да си мислиш, че нещо страшно ще се случи на този изпит. Седма така, вероятността така, 8. Колко точки? Ето, леко нюансирано се дига трудността. Вече задачите стават с думи. А думите винаги подхлъзват в кавички учениците. Така, колко точки?
Така трябва да получи на следващото, така че средния брой точки. Ето ви сега. Тук на мястото на 8 задача, вие ще видите при следващия тест, че на място на 7-8, в следващия тест, който е даван, ако това е 24-25, 23-24 учебни години, НВО-то, ще видите, че на 7 и 8 задача има подобни. Разбира се, може да бъде Иван е на 8 години, преди 6 години той е бил 5 пъти по-голям от еди кой си, но 7 и 8 вече се дига малко нивото. Или да кажем от 2 кг ягоди се прави еди колко си мармелад, т.е. такъв тип задачи, в които вече се намесват думите. И ето стигаме завършихме цикъла с сравнително нискоточковите задачки, без 7-8, т.е. накрая, и минаваме едно ниво по-нагоре. 9-та. Двете задача поглеждаш и казваш, имаме ситуация с успоредни прави под някакъв ъгъл и трябва да възстановите. Разбира се, дори и да не сте прочели условието на задачата. То трябва да се чете, ясно е. Първият ви поглед върху чертежа, а това е хубаво на тези тестове НВО, че има и чертежче, и веднага ви насочва мисълта към тази част от учебния материал, която сте учили. Тук имаме прави. Веднага се казваш, се казвате, успоредни прави, пресечени с трета, или две прави, два съседни ъгъла, т.е. възстановявате този раздел, който е с ъглите. И си казвате тук вече успоредност, така нататък. Отново повтарям, ще има след това серия видеа с всеки вид задачи. 10-та. Координатна мрежа. Веднага вашата мисъл отива там, в онова време, когато сте учили координатна мрежа и възстановявате някаква част от знанията си. Затова трябва да се учи типово, а не на куп. И от тук нататък нещата ще бъдат по-прости. Така, 11-та. Още повече се вдига нивото. Не, на 11-та не. Отново имате права, имате лъч. Така, на 11-та имате вече и триъгълник, забележете, което означава, че отново вдигаме малко летвата и започваме да разширяваме спомените си какво беше за триъгълник. Разбира се, тук, дори да не съм прочела задачата, съвсем ясно е, че ще има акцент на ъгли. Щом има триъгълник, ъглите си 180 и така нататък, но пак за четвърти път казвам, това ще се случи в следващите няколко видеа. Сега с още 2 видеа ще разгледам няколко теста в миналите години по този начин, че всички задачи са тематични, за да свикнете с мисълта, че когато видите една задача, тя има определен вид и вашата мисъл трябва да е насочена към знанията си от този вид. Разбира се, 12-та, ето триъгълник, само първата дума, която прочета, симетралите, веднага си казвам трябва да се сетя какво беше симетрала. Така, разбира се, вече сме на доста по-високо ниво. Това е задача, 12-та задача, вероятно с 2-3 точки. 13-та задача. Имаме куб, цветарник с форма на куб. Отново, хората ви казват в теста, конструиран по този начин. Сега пък сме на куб, възстановявате знанията си. 14-та триъгълник, чист триъгълник, без лъч, както в момент да погледна, коя беше 11-та, т.е. триъгълник, така, имаш прав ъгъл, имате прав ъгъл, височина, така. Продължава усложняването. 15-та. 15-та вече имате успоредник. Успоредник, т.е. вече градират нещата. 16-та. 16-та ще видите в следващите тестове. 16-та, 17-та или приблизително на тези места ще бъдат вече текстови задачи. Ето, да кажем, 17-та. Това са задачи с малко повече точки. Допускам 4 точки, но не съм убедена. Така, имате така.
такса, заплаща, така. Изразите, виждате, тук вече сме на висока топка в знанията си. 18-та тренировка, така, процент. Охо, тук вече се комбинират знания и 5-ти клас, и 6-ти, така. 18-та, 19-та, т.е. виждате, че последните 4 задачи до 20-та са вече с по-висока трудност и са такива динамични задачи. Днеска разбрах, че ще отпадне влиянието на физика, химия, география и история в НВО-то. Според мен няма да то ще отпадне на думи и разбира се е оспорвано, но отново ще има задачи, в които ще се намеси, да кажем физиката, една задача от движение си е чиста проба физика. Да кажем, а такива задачи от движение, вие знаете, че решавате. Ето сега, 19-та, трудна задача. Защо е трудна? Има таблица, има някакъв процент, има едно n, което веднага ще ви притесни, ще кажете, леле, това пък с n какво е? Има n делено на 2, n делено на 4 и така нататък. Най-лошо е човек да погледне и да си каже, това е с много думи, с таблица, няма да мога, ще го прескоча. Не. Идеята е на тези, които съставят тези задачи, е вашето усещане за неспособност да решите задачата, т.е. вие да се притесните. Защото, когато видите много изречения, много дълга задача, колко ли пък да е дълга тази 19-та, така, във вас ще възникне едно така притеснение, което може да ви попречи, обикновено пречи. Така, 20. Затова повечето ученици си казват, аз да реша до 10-15, да направя един-два чертежа на другия модул, там ще видят малко точки и да хвана някакъв брой точки. Така, разбира се, няма нужда това да си го казвате, защото това показва неувереност. И ако вие 7 клас си казвате така, какво остава за 10-12 и следващите изпити като студенти. 20 задача за укрепване на стълб, отново думи, метално въже. Така, ето ви една типична задача, в която се намесва механика, малко физика, малко 5-ти клас, имахте някакви предмети такива особени, като ЧП и така. И ето, не е нещо особено, но ще ви смути, защото е вече с по-особена житейска ситуация. Така. След което вече до тук беше така. След което вече има втора част, в която става вече по-сложно, но за втората част в по-нататъка. За сега от мен довиждане и очаквайте следващия анализ на теста 23-та, 24-та НВО. Ще се учудите как се повтарят нещата. За сега довиждане.